съм Bege Gucci Mane, 18 карата, златен Rolex Plain Jane. По детайлите познаваш играча, да си пимито горе и ми дай пари да харча. Насилна ганджа, обичам да ухае, къде пара играе, пате мишката си трае. А твоята путка се захласна по парфюма ми, на колене сваля ципа за опума ми. Божидар не е супер комплексар, обаче маши ме прощаваш, че съм топ газар. На краката ми за ноти Джузепе, минимум 15 ками седат по ръцете. Бобо манекена, в трапа е емблема, жена ти се моли да я вози му Каена. Тя иска Селваторе Ферагамо, обаче ще трябва да го лапа здраво. Тоя трап е за газетата с бегачките, тоя трап е за момчетата с пачките, тоя трап е за готвачите с играчките, тоя трап е за пичетата с резачките, тоя трап е за газетата с бегачките, тоя трап е за момчетата с пачките, тоя трап е за готвачите с играчките, тоя трап е за пичетата с резачките. Нали искаха стари, сега ще им ги дадеме. Ушев ме натиска, ама вече че съм батко, може само да му се подпиша на диска. Да слуша в астрата, кака си маската, под лицето на жена му фърляме баластрата. Знаеш за палата, че бачкам здравата, удрай здраво, не пропускай тем в залата. Кога да направя, че обичам да играя, кура над колане и душата ми в рая. Рапър на съм, от панела бизнесмен, на почивка в Малдиви фащам шоколадов тен. Rolling in the hood, в кафе зацъкам свара, Боби, Боби, Боби пуши от лилава мара. Ама хленците ме питат, кво е офлайт? 400 евро ми е стъпил тоя Найк. На старите бандюги сипах им сирок за спрайт. Брезата репрезент, ОД е но найт. Тоя трап е за газетата с бегачките, тоя трап е за момчетата с пачките, тоя трап е за готвачите с играчките, тоя трап е за пичетата с резачките, тоя трап е за газетата с бегачките, тоя трап е за момчетата с пачките, тоя трап е за готвачите с играчките, тоя трап е за пичетата с резачките.